кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на NET+. Срещаме ви отново с Георги Златинов, който ви показахме в една от нашите емисии. Младежът отново е организирал инициатива за почистване на районите около Сандански, като този път отбелязва, че интересът е дошъл от самите граждани и дори туристи, които сами са го потърсили. Такава е и основната му идея – инициативите му за почистване да достигат до повече хора и да ги карат самите те да се организират и почистват местата. Последните 4-5 дни събирахме се на много места около града. Бяхме почистили райони в посок Благоевград, Стария път за Благоевград, посок Попина лъка, старата резиденция на Тодор Живков и още няколко посоки, които не ги знам точно като район как се казват, но събрахме около 50-60 чувала с отпадъци. Хората бяха наистина сериозни, както винаги съм много добре изненадан от активността тук на хората. И мисля, че ако даваме малко повече гласност на тия неща, може да преобразим средата, в която живеем тук и да запалим все повече хора, не само да се включват да чистят, ами и да опазват околната среда, в която живеем, защото това е добре за всички нас. Казахте, че освен тези, които са се включили, имало интереси от хора, които обаче не са могли да дойдат в конкретния ден, но все пак са заявили желанието си да участват. Да, между другото съм изненадан, защото получавам доста съобщения от хора, които дали в този момент, когато аз имам възможност да организирам, те отсъстват или са на работа, просто не се съвпадат свободните ни времена. И получавах доста съобщения с желание за включване от хората, което ме изненада приятно, че и тук хората искат да се случват такива хубави неща и да преобразиме средата. Откакто е в Сандански, Златинов е успял да се създаде много контакти с хора, които приветстват и подкрепят идеята му за по-чисти градове. Потърсили са го и хора от Петрич, с които заедно са почистили местността Рупите. Хората ходят там да се зареждат с енергия, да черпят от благата на природата, които са изворите. Обаче непосредствено до тях всичко се замърсява, без човек да се замисля, че това нещо, когато се разгражда, надолу отива във водата и по този начин ние се тровим себе си. И мисля, че малко повече осъзнатост на хората би помогнала на всеки да живее по-добре. И да, като цяло много малко ни трябва и всичко около нас ще бъде много по-добре. Има ли интерес от петричани? Да, има интерес от петричани и имаме желание да създадем и там подобна инициатива. За втора поредна година Георги Златинов е бил номиниран за годишните награди на Българска фондация Биоразнообразие, макар да не е спечелил награда, за него признателността за това, че хората виждат и оценяват усилията му, значи много. Искам лично да благодаря на всички хора, които гласуваха за мен, защото за мен е чест да бъда сред водещите имена в България, които се грижат за природата. Бях номиниран в класация активист на природата и мисля, че се класирах на трето място по вод на публиката, за което съм много благодарен на всички. Не съм очаквал толкова силна подкрепа, защото сме малък град и много по-малко хора ни знаят, но се оказа така, че от цяла България хората оценяваха това, което правиме. И най-вече да, благодаря на хората, които гласуваха за мен, но искам да кажа, че всички там сме няма печеливши, няма загубили, защото всеки един прави нещо много хубаво и от тези дела печелиме всички дни. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на NET+.